Продавам много хубава и здрава каравана Бюрстнер Сити. Напълно екипирана за приключения, нов внос с документи за регистрация. Какво имам предвид под напълно екипирана? Това значи с форсълт, с газова бутилка, с кабел за захранване и с съд за вода в мокрото помещение, което ще ви покажа след малко. Срещу вратата е сепаре, разпъва се става за спалня, а в предната част също е сепаре. Имаме печка за отопление на газ, много чист кухненски шкаф с мивка, котлони и хладилник, даже и кана за водичка има и мокро помещение с преносима химическа тоалетна. Цената, на която я предлагаме, е 7000 лева. Заповядайте на паркинга ни в София и ако е вашата, я отмъквайте.